Здравейте хора и добре дошли в днешното видео, в което ще си говоря малко повече за моята сутрешна рутина. Ще ви разкажа по-подробно за нея, какво включва, кога съм започнала да я правя, как се чувствам след като я изпълнявам и други такива неща. Бях пуснала в Instagram story, в което попитах дали искате да в едно видео да разкажа повече за моята сутрешна рутина. И доста от вас бяха отговорили, че искат такова видео, да ето го. Също така бях оставила и място, в което да ми задавате въпроси и доста също така се включиха, като ми зададаха въпроси, които съм си записала и в края на видеото ще отговоря на тях. А сега да разберем какво е това сутрешна рутина, откъде съм започнала и как се чувствам след нея. Като за начало, искам да ви разкажа какво правих преди, за да може да придобиете по-голяма представа как всъщност ми е помогнала сутрешната рутина. Тъй като аз работя home office и започвам работа от 9 часа, което означаваше, че се събуждах някъде към 8 и 10-15, излежавах се до 8:30, след което ставах, правих си кафе, докато се измия, докато приготвя закуска и някакъв обяд за моя приятел Тяната. И то ставаше време да седна да работя, даже да не кажа, че минаваха и 5-10 минути след това. В началото на работния ден аз бях супер нефокусирана, не знаех откъде да започна, нямах ясна представа какво ще правя през деня, въпреки че винаги съм имала тефтер, в който си записвам задачите. И въпреки това, фокуса ми, концентрацията ми хич ги нямаше. И всъщност това много ми пречеше да се съсредоточа и да бъда ефективна в работата си. Отделно на това, комбинацията ставане и веднага първата работа е да хвана чашата с кафе и да пия, ме изнервяше и в много ситуации всъщност аз пиех кафето си преди да закуся. Закуската отлагах за към 10-10:30 и до това време вече наистина усещах как нямам енергия, как съм супер гладна и кафето допълнително ме е възбудило и като цяло не се чувствах много окей и бях много превъзбудена и нервна. С времето обаче така попаднах на подкасти, в книги за личностно развитие, както знаете, аз чета такива. Попаднах доста на информация как хората сутрин стават и имат някаква сутрешна рутина, като всеки прави нещо различно. В смисъл не е еднотипна, всеки си определя какво ще прави. Някои ходиха навънка да тичат, други медитираха, трети пък четоха книга, няма значение под каква форма ще е тази сутрешна рутина, какво ще се включва в нея. Въпросът е, че всички я имаха и това казаха, че им е много ефективен начин да се справят с първо да събудят тялото си максимално добре и второ, че след това те се чувстват много по-добре и са фокусирани и не се изнервят толкова лесно. И това бяха нещата, които на мен силно ми направиха впечатление и реших да пробвам да си направя един вид сутрешна рутина. Сега вече от близо година всяка сутрин си правя рутина, като искам да уточня, че разбира се, тя не винаги е една и съща. Има някои ситуации, в които трябва да стана по-бързо да свърша нещо. Имам някаква работа преди основната ми работа, която трябва да свърша. И не винаги ми остава време да правя рутината си и тя да е много продължителна. Но основното, което правя винаги, всяка сутрин, без изключение, е сутрешно разтягане. Всъщност това е първият компонент от моята сутрешна рутина, без който вече не мога. Сега ще ви разкажа всъщност по-подробно какво представлява сутрешната ми рутина и точно какви са нейните елементи. На първо място започваме с
самата аз започвам с сутрешно разтягане, както казах. Това помага на мускулите да се тонизират и да се премахне това напрежение, което е имало в тях по време на спането. Предполагам, повечето от вас, когато се събудите сутрин, първото нещо, което ви идва отвътре, е просто да станете и така да се протегнете едно хубаво. Това е естествена нужда на тялото, просто защото вечерта под една или друга форма е стояло в горе-долу една и съща позиция и мускулите по този начин се сковават. Разтягането сутрин ми помага именно с това нещо да преодолея това сковаване на мускулите и наистина след това се чувствам много свежа, много тонизирана. Имам чувството, че съм свалила 2 кг. Наистина все едно някой е свалил някакъв много голям товар от гърба ми, което е, нали, в началото ми беше много странно, като го практикувах, защото не вярвах, че има чак такава голяма разлика, но да, наистина разликата е голяма и все още, смисъл, този ефект продължавам да го усещам. Не е както при спортуването и тренировките, нали, тялото ти да привикне към някаква степен, към някакво натоварване и вече да не се усеща. Не, тук всъщност се усеща дори след една година, в която аз редовно правя сутрешна рутина и се разтягам. Искам да ви кажа, че за цялото това време, може би съм имала 1 или 2 дни, в които съм пропускала да се разтягам. Единия път даже се чудих, в смисъл по някакво невнимание го пропуснах да се разтегна. Мисля, че трябваше да стана тук сутринта рано, да направя закуска, беше неделя почивен ден, да направя закуска в къщи и така ме грабнаха нещата, че аз забравих да се разтегна. Обикновено преди да направя закуската се разтягам и после продължавам с другите неща. И стоя тук, закусвам и ми е едно такова дискомфортно. Все едно съм се сковала, нали? Все едно съм спала на течение. Знаете как се сковават мускулите, когато сме спали на течение. И нещо ми е дискомфортно вътрешно. И стоя така, раздвижвам се малко по малко и в един момент и се чудя през цялото време защо всъщност е това, какво се е случило с моето тяло. И в един момент всъщност осъзнавам, че аз не съм се разтегнала. Разбира се, направих се разтягане. Кратко, не е нещо кой знае какво, но бързо разтягане се направих и се почувствах наистина по-добре. Самото разтягане не е много продължително, то е средно между 10-15 до 20 минути, според зависи с какво темпо го правя и дали ще включа абсолютно всички елементи от него. Пак казвам, имам дни, в които имам друга работа за вършене преди да започне работният ми ден или трябва да ходя някъде, трябва да стана рано сутринта и да свърша нещо допълнително, така че не винаги ми остава достатъчно време да направя и самото разтягане, затова го правя малко по-бързо, експедитивно и другото, което е, че правя само някаква част от него. Следващото нещо след разтягането е коремен вакуум, който стимулира вътрешните мускули, като при него се издиша целият въздух, който е останал в тялото и се прибира корема максимално навътре. Даже сега като го обяснявам, го правя. Просто се свива корема максимално навътре, за да може да се получи така наречения вакуум. И знаете, гълтате си просто корема. Това представлява гълтане на корема. Като това, пак казвам, стимулира вътрешните мускули и кръвообращението към органите ни. Също така има си полза от това, че талията малко се прибира, коремчето се свива, талията малко се прибира. Това също правя го между 5-6 пъти, не отнема толкова време, засичала съм 2 или 3 минути най-много отнема, така че не е нещо, което е кой знае колко дълго, но наистина ефекта от него си заслужава. След коремния вакуум идва ред на дихателните упражнения, които са по метода на Вим Хоф. Това е период на какво представлява. Аз правя кратка версия, т.е. за около 10-11 минутки, при които това време е разделено на 3 рунда. По време на всеки рунд има 30 вдишвания и издишвания с по-интензивно темпо и другото, което е важно, че се вдиша с диафрагмата, т.е. не е само с дробовете, плиткото дишане, а и с диафрагмата.
Като правите така 30 пъти интензивно вдишване и издишване, след което се задържа въздуха за някакъв определен период от време, който всъщност след всеки рунд се удължава, след което се вдишва и за 15 секунди се задържа дъха. След което следва следващия рунд. Нали? Това представляват самите упражнения, като те са доста полезни, защото ползите всъщност от тези упражнения са доста, като например повишаване на имунитета, повишаване на кръвообращението, подобряване всъщност на кръвообращението, повишаване на фокуса и концентрацията и има изключително много, които аз вече ги забравих, но това са нещата, които съм запомнила и на мен са ми направили най-силно впечатление. Нещо, което наистина съм усетила след тези упражнения е фокуса и концентрацията. След тях наистина все едно, как да кажа, не знам как, но наистина доста по-концентрирана съм в изпълнението на задачите си, така че от тази гледна точка мога да ви кажа, че наистина са ефективни. Още нещо, което усещам след като направя тези упражнения е някакво спокойствие и в следващия момент имам чувството, че съм спала много време. Дори в периоди, в които не съм се наспивала толкова, ставала съм по-рано, примерно съм спала 5 часа и половина, 6. След тези упражнения се чувствам много по-освежена и предполагам, че това е просто заради интензитета на дишане. В общи линии това представлява моята сутрешна рутина. Понякога след дихателните упражнения реално сядам и чета книга, но в последните месеци всъщност гледам това време да го оползотворя, като работя по нещо в треньорската ми работа. Книгите останаха на малко по-заден план. Те основно по-скоро ги преместих, като слушам книги, подкасти, докато вървя, разхождам кучето, на обяд предимно, или вечер, докато готвя нещо правя, тогава се ги пускам. И също така преди да заспа, просто от сутринта ги изместих в друг часови диапазон. Но преди основно това беше след дихателните упражнения, четох книга, но да, както ви казах, сега искам да оползотворя сутринта си, когато все още главата ми е свежа, нямам толкова, не са ми се натрупали толкова мисли и някаква умора. Предпочитам да свърша някаква друга странична работа, да планирам нещо, да си разпиша някакъв текст, тъй като в тази част на деня съм и по-креативна и по-продуктивна, така че гледам да ги оползотворя от тази гледна точка. А книгите, така или иначе, те са ми средство наистина за успокоение и за релаксация, така че тях се ги използвам точно в моментите, в които имам нужда от наистина почивка и да не мисля за нищо, кой знае колко сериозно. Така че изместването на книгите, между другото, вечер стана още по-добро, защото така и всъщност не гледам телефона си толкова много и прекарвам между 30-40 до 1 час време преди да се спа с книга, което също е много добре и така ми отмарят и самите очи. Малко от сутрешната рутина отидахме на вечерната рутина, но няма значение. Като заключение мога да кажа, че сутрешната рутина доста ми помогна да бъда по-фокусирана и по-продуктивна сутрин, защото, както ви казах, преди ставах между 30-40 минути преди работа и бях супер нефокусирана в първите 30 минути някъде, докато сега то става 9 часа и аз вече съм в работен режим и директно започвам с моите задачи, които всъщност ме прави доста по-продуктивна. Така че това е първото нещо, което мога да кажа за сутрешната рутина, че ми е помогнала. Второто нещо, с което ми помогна, е, че станах по-спокойна. Някакси самото време, което отделям сама за себе си и това, как да кажа, време на безгрижие, в което никой не ме търси, повечето хора не са в социалните мрежи и това ми носи едно много голямо успокоение и оттам ми се вдигна и позитивизма, защото колкото по-спокоен е един човек, всъщност толкова по-позитивно гледа на живота и на нещата, на случките в него.
това си е мое лично наблюдение, мое лична мисъл, нали? Като за финал ще отговоря на въпросите, които сте ми задавали в Инстаграм. Един от тези въпроси е бил в колко я изпълняваш сутрешната рутина и колко време ти отнема. Сега, по принцип, аз ставам към 7 часа. Самата рутина трае не повече от 30-40 минути. Пак казвам, според зависи от времето, с което разполагам. Ако имам нещо да правя, да върша и трябва по-експедитивно да действам, може би за 10 минути я правя, като основно правя разтягането, както казах, и коремния вакуум. Дихателните упражнения не ги правя, но ако имам повече време, си правя и трите елемента, така да кажа. Така че, когато нямам време, продължителността е средно около 10 минути, а когато имам време, продължителността е между 30 и 40 минути. Изпълняваме веднага след ставане, т.е. към 7 часа, като се събудя, докато се измия, така че 7 и 10 го сложете, започвам. И до към 8 вече съм готова. В 8, между другото, вече съм готова, съм направила закуската на мен и на Тяната и съм сложила обяда на Тяната, така че това също ми е част от сутрешната рутина, така че до 8 часа съм свършила и това нещо и ми остава всъщност още един час, в който мога да свърша нещо полезно или пък просто да прекарам времето си с Тяната. Още един въпрос: кога правиш рутината си, в колко часа я правиш? Тук нещо, което пропуснах да кажа, е, че лятото всъщност правих рутината си на плажа и имах едно-две момичета, които се бяха присъединили към мен. Правих я или в морската градина, или на плажа, като в началото, пролетните месеци, я правих в самата морска градина. Тук в Бургас имаме едни дървени плоскости на няколко места, на които могат да се практикуват най-различни неща, като йога, ето както аз с сутрешното разтягане. Така че просто има такива обособени места. Те са малки, не е кой знае какво, но аз си открих едно много хубаво, което имаше директна гледка към морето и просто беше супер успокояващо сутрин да си сред зеленината с птичките около тебе, които пееха, да виждаш морето, да те духа, нали, бриза, това морския бриз да те духа и просто беше супер. В последствие пък, когато стана малко по-топло, се изнесохме на плажа. Там беше пак беше много яко, защото си точно на плажа чуваш вълните. Обаче то пък стана в един момент доста топло и на самия плаж, въпреки че ние ходихме към 7-7:30 сутринта, но въпреки това си беше доста топло и за сутрешните часове, така че пак се изместихме на тази дървена плоскост, а пък разстоянието между тази дървена плоскост и морето всъщност има не повече от 50 метра, така че не беше кой знае какво разкарването, това имам предвид. И пак се върнахме на тази дървена плоскост, но в един момент в началото на септември месец просто вече усетих как се умарям от това да ставам толкова рано сутрин, защото сега ако ставам в 7 часа, тогава ставах в 6:20, 6:30 и в общи линии половин час до 40 минути си доказват отражение върху цялостното състояние на организма ми. Така че вече в края на септември ме се беше натрупала една умора и усетих как от ефекта, който получавах от сутрешната рутина, вече се загуби и всъщност почна да става малко затормозяващо. Така че прекратихме и спряхме да ходим в морската градина, а сега се практикувам отново вкъщи. Искам да ви кажа, че тази смяна на обстановката много ми помогна, защото изпитах нови неща. Нали? Видях рутината си по по-различен ъгъл и някак си ме накара да усетя нови неща. Сега най-вероятно зимата, то няма как, зимата ще съм си вкъщи, ще си я правя вкъщи, но пролетта мисля отново да отида и да си я правя в морската градина на плажа. Дай Боже пак да има хора, които да проявят интерес и да дойдат с мен, тъй като наистина споделеното време беше много ценно за мене. И така да се чуеш, да се видиш с други хора, наистина много беше приятно. Но пак казвам, всяко нещо си има
всяко нещо си има и хубава страна, и не до там приятна страна. Та умората определено при мен си оказа влияние и реших, че е време да се прибера в къщи. Искам да ви кажа, че от първите дни, в които останах в къщи, отново се усетих толкова приливаща с енергия. Все едно за първи път почнах да правя сутрешната си рутина, така че просто искам да ви кажа, че смяната на обстановката понякога наистина много ни рефлектира върху това как се чувстваме вътрешно. Така, какво включва рутината? Мисля, че на този въпрос всъщност отговорих вече в видеото, но пак ще кажа, това включва сутрешно разтягане на цялото тяло, коремен вакуум и дихателни упражнения. Защо започна да я правиш? Започнах и това вече го уточних, но накратко започнах да я правя, просто защото се усетих много непродуктивна сутрин и също така имах нужда от малко време прекарано сама със себе си. И на всичкото отгоре това беше нещо, което ми повлия много сериозно върху фокуса и върху мотивацията за оставащата част от деня. От колко време я правиш и как ти се отразява? В общи линии от почти година я правя. Много добре ми се отразява. Мисля, че на този въпрос отговорих. Просто е страхотно. Наистина не мога да си представя ден, в който да не правя рутината си или поне някаква част от нея, както вече казах. Понякога, когато бързам, поне си разтягам тялото, просто защото ефекта му се усеща веднага. Как мога да си изградя и аз рутина? Така, първото нещо, което трябва да кажа е, мисля, че го уточних и по-рано във видеото, като започнах да говоря, е, че не е казано, че нещата, които аз правя като рутина или някой друг, трябва да отговарят изцяло на вашето мислене и вие трябва да правите абсолютно същото. Намерите нещата, които на вас ще ви харесват, опитвайте най-различни неща. Сега искам да ви кажа, че да, аз май го казах по-рано, но има хора, които си правят различен тип рутина. Някои просто със ставането имат супер много енергия и искат да отидат да тичат. Някои искат да правят йога, медитация. Трети искат да си вземат книгата и да седнат и да четат. Няма значение каква ще ви е вашата сутрешна рутина. То се казва рутина просто защото се повтаря ежедневно. Нали? Или в доста често всъщност го правите, но какво точно вие ще правите си зависи изцяло от вас. При мен аз съм видяла, че разтягането доста ми помага и затова всъщност го правя. Самия коремен вакуум и дихателните упражнения също ме карат да се чувствам добре. Затова тези неща всъщност аз съм ги изпробвала и те останаха. Четенето на книга също беше взето като идея за сутрешна рутина, но както ви казах, аз съм по-продуктивна сутрин, затова предпочетох да свърша нещо полезно по социалните ми мрежи, примерно. И точно в периода, в който съм по-продуктивна, по-креативна, да използвам максимално мозъка си. Сега, ако на вас ви се чете книга, четете книга. В смисъл, намерете нещата, които на вас ви харесват, за да може това да се превърне във ваша рутина. Нещо много важно всъщност сега, което искам да уточня е, че всичко това, което сте подбрали, трябва да ви доставя удоволствие. Няма смисъл да правите нещо, което на вас не ви харесва, просто защото идеята на сутрешната рутина е да си отпочинете, нали, след дългото спане, но да някакси това време да си е отделено само за вас и без това през останалата част от деня ще сте постоянно ще бързате, ще гоните някакви срокове, някой ще ви изнерви, ще мултитасквате. Това са неща, които постоянно внасят напрежение в ежедневието ни. Затова е хубаво човек да обърне малко внимание на себе си и да остане може и за кратко да е, но да остане малко сам със себе си и сред тишина, за да може да се фокусира. И честно казвам, ето още нещо, за което се сещам. Това много ми помага да усетя себе си и както се казва, на къде духа вятъра, да остана сама със собствените си мисли, да разбера от какво имам нужда в момента, да усетя моментното си състояние и също така ми помага да
открия така да дефинирам по-добре целите си и да помисля по-добре за начина на осъществяване. Така че няма как да се структурирате рутината. Да се върнем към въпроса. Просто намерете нещата, които на вас ще ви доставят удоволствие. Впоследствие, ако сте от хората, които не стават или стават много малко преди да тръгнат за работа, просто нещо, което направих е постепенно да ставам малко по-рано и малко по-рано. Тоест, една седмица ставам 15 минути по-рано, на втората седмица ставам половин час по-рано, после така 2-3 седмици ставам половин час по-рано, за да може организма ми да свикне, да вляза в новия ритъм, след което увеличавам на 45 минути по-рано, след което стигна до час и половина, както ви казах, лятото съм ставала в 6:30, но в последствие пак се върнах към 7 часа, така че всичко това се случи постепенно, така че и при вас също и елементите, които съм добавила в рутината ми, те са ставали постепенно. Някои от тях съм ги добавила, после съм ги махала, нали? Просто защото не кореспондират с мен, не кореспондират с моя начин на мислене, като цяло с живота ми и с моя характер. Така че исках да ви кажа, че в началото започнах само с самото разтягане. Няколко седмици подред ставах по-рано, правих си разтягане и то не беше кой знае колко продължително. В последствие ставах малко увеличих започнах да ставам още по-рано, след което започнах да правя малко по-дълго разтягане, след което пък добавих коремния вакуум и така постепенно се случиха нещата. Моят съвет, ако мога така да дам един, е да не се гмуркате в дълбокото веднага, защото това може много да ви натовари и всъщност да не усетите ефекта от самата рутина, а даже напротив да се демотивирате и да спрете да я правите. Идеята на всяко нещо по принцип, което започвате, е с малки крачки да правите нещата, за да може всъщност това да ви помогне да станете по-постоянни и така да ви се превърне в един навик, който да не ви натоварва, а напротив всъщност да ви носи удовлетворение и приятно чувство. Така че, ако мога да обобщя как да започнете рутината си, започнете да ставате малко по-рано, започнете да търсите различни елементи, примерно намерете в интернет някакво клипче за разтягане, има много. Намерете някакво клипче за разтягане, опитайте го първата седмица, правете го първата седмица с него, след което започнете да ставате още малко по-рано, опитайте някакво друго разтягане, което да е по-продължително или да си направете коремен вакуум, след което пък започнете да ставате още по-рано, нали, така 10-15 минути още по-рано, добавете още нещо и така експериментирайте със себе си, защото, както казах, няма универсална формула какво за кого ще действа и как ще му влияе. Може пък нищо от това, което аз правя като сутрешна рутина, на вас да не ви хареса, така че най-вече слушайте себе си и собственото си тяло. Друг въпрос, в кой момент усети, че имаш нужда от рутина? Просто в момента, в който една сутрин бях супер изнервена, с много голяма липса на мотивация, въобще не исках да работя, нещо беше станало страшно много веднага, буквално след като си отворя лаптопа и седна да работя, трябваше да съм в работна кондиция, пък аз не бях фокусирана и си казах, човек, в смисъл, не може да продължава така, не може ти да губиш 30-40 минути от работното си време, само и само за да придобиеш някакъв фокус. На всичкото отгоре напълно нормално през това време някой да ме е питал нещо и аз да се изнервя за това, че са ми задали въпрос. Смисъл, това е просто тъпо, нали? Както и да си го кажем, тъпо е, разбирате ли? Аз съм в работно време, напълно е нормално хората да ми задават въпроси, обаче аз се изнервях от това. Така че това беше момента, в който просто си казах не. Трябва да направиш някаква промяна и да, това всъщност беше промяната, която въведох. Последният въпрос, на който сте ми задали, на който ще отговоря, е колко време след стартирането усети ефектите й. Ами при самото разтягане още веднага усетих ефекта. Както казах, това се усети веднага, моментално в тялото ми и все още продължавам да го усещам всяка сутрин, как тялото ми се отпуска и става по-мобилно, по-подвижно.
Още нещо, това разтягане понякога го правя и когато съм се застояла твърде много на компютъра, работила съм твърде много и съм се застояла и не съм се движила не съм си правила кратки почивки за раздвижване. Когато усетя, то веднага се усеща гърба. Даже сега, докато го казвам и имам чувството, че са ми схванати. Ей, тук гърба целият ми е схванат, ръцете, рамената, кръста долу, седалищните мускули. Всичко е схванато, така че дори понякога след работа аз пак се правя такова разтягане, просто за да може отново да тонизирам мускулите си, защото, нали си представяте смисъл, ако съм прекарала 2-3 часа на стола, честно да ви кажа, всичко ми се схваща, така че обикновено гледам да се раздвижвам на някакви интервали, за да може така да ми почине и мозъка, очите и, нали, да раздвижа малко тялото си, но разбира се, има някои задачи, които ми изискват напълно да съм отдадена на тях и те са по-продължителни, отнемат няколко часа, през които аз не ставам, просто защото съм много съсредоточена. След работа всъщност се правя едно такова разтягане и всъщност това ми е и загравката за тренировка, така че ефектът от разтягането е моментален, като цяло от цялата рутина, цялостните, нали, неща, които правя, елементите от нея, самия ефект може би го усетих седмица-две след като започнах да ги правя цялостно всички неща. Защото особено и с дихателните упражнения, защото, чакайте, че бутнах масата. Особено с дихателните упражнения, то не се усещат, нали, не се усеща сега веднага да направиш коремния вакуум, веднага да си направиш дихателните упражнения, да си кажеш, да, всичко е перфектно, нали? При тях отнема малко повече време, но може би седмица-две след като започнах така изцяло да се правя рутината от до, усетих реалните ефекти. Това е като всяко нещо. В смисъл, няма как да очакваш веднага да видиш резултати, веднага да усетиш ефекта от нещо. Просто му трябва малко време, за да се видят реалните ползи от всяко едно нещо. Да, само да погледна. Да, отговорих на всички въпроси. Това беше като цяло видеото за рутината. Надявам се да ви е било полезно. Надявам се да съм дала максимално конкретна информация, да съм отговорила на вашите въпроси и да съм ви стимулирала малко да пробвате и вие една рутина, да се направите. Много ще се радвам да споделите в коментар. Вие имате ли сутрешна рутина? В какво се изразява тя? Ако нямате, бихте ли опитали нещо от нещата, които ви споделих? Ако имате нужда от линкове към видеа за разтягане, може да ми пишете в Instagram. Също така, ако имате някакви други въпроси, разбира се, и тях може да ми ги зададете в Instagram, за да мога да отговоря на тях. И в общи линии това беше за днес. Ако това видео ви е харесало, да, ударете му едно лайкче, все пак, да знам, че си е заслужавало. И също така може да се абонирате за моя канал, за да получавате известия, когато качая някое друго видео полезно за вас. От мен е чао и ви желая прекрасен ден!